много тежък начален удар на Венцислав Георгиев. Братоев от игра с глава. Изумителни моменти в зала. Васил Левски. Сега спасяване и на Учиков. Невероятно! Това разиграване може да бъде катализатор за един евентуален успех на Нефтохимик днес. На момент изглежда, че бургазлии правят невъзможното, за да елиминират ЦСКА. Вижте на места на Братоев как остави топката с глава в игра. След това и спасяването на Учиков, за да се стигне и до неговата атака, която донесе